Това е планината Арарат. Акварелна рисунка, аз ми я рисувам. На преден план се вижда големия Арарат, 5000 няколко стотин метра. На заден план малкия Арарат, 3000 няколко стотин метра. В момента не знам колко точно са метрите, но винаги може да се провери в географските учебници. Това е пейзаж от Алпите. Алпите се намират в Европа и са известна скиорска планина с много скиорски центрове. Това е пак пейзаж от Алпите. Аз много обичам да рисувам пейзажи от Алпите. Там всъщност самия релеф е най-интересен за рисуване. Още един пейзаж, това е от италианските Алпи, мисля, че. Доколкото си спомням. Прерисувал съм го от някаква снимка. Това е пак от италианските Алпи в Италия. Надявам се, че се вижда добре на слънчевата светлина. Това е портрет. Има още малко за довършване по него, но когато имам време ще го довърша. За сега толкова. В момента нямаме толкова много време, за да се престараваме чак толкова. Всичко зависи колко време ще се отдели за една картина. Колкото повече време се отдели, толкова по-изпипана може да стане. Това е друг портрет. И най-новия портрет, който направих, надявам се да се виждате добре. И по него имам да рисувам още известно време. Но когато имам време, ще го довърша и него. Ами, това са ми в момента рисунките, които са ми на разположение, другите съм ги подарил на разни много заслужили приятелки. И така, надявам се тези да ви харесат. Поне докато са още в мен. И така.